Давайте, започвайте! Готвиме! Готвиме! Даше! Даше! Даше, така ми харесва. Готови сте? Вие сте изготвени? Не, не сте, не сте, не ме прилъдвайте. Какво правим сега? Кървавица с тай кисело зеле? Пай, Даше, направим кървавица с кисело зеле, свинско бонфиле и... Какво беше това? Булгур. Жито. А, да. Добре, това е разлика. Това е едната една штука с по-ситни зранца. Да. Нашето кисело зеле ще си го направим на крем. На крем? На крем, да. Задушавам него с малко тимьон и масло. О, обичам с тимьон кисело зеле. Много е хубаво тимьон с кисело зеле. Това е за мен много яка комбинация. Браво, бе. Имаме и еднакъв вкус към храните, което много ми харесва. Да. Така. Ще го задушиме много хубаво с масло, кимьон, кислото ни зеле. Да. Тук сме си сварили житото, което предварително го запържихме с масло, за да стане малко по-ароматно. И отделно след като светлето запечата свинското бонфиле в тигана, тук ще си задушиме малко листа от прясно зеле с кървавицата и моркова, за да си довършим. Да. Сега ще видиш. Да има разнообразие в вкус. Така, да има разнообразие. Малко по-кисело, малко по-сладко. Да. Тук си подготвяме... А кървавицата след ли режеш и нещо ще я правиш ли или... Ще я запечеме. Ай, не, по същия. Не знам, че няма да я белиме, защото ако сега я обелиме, тя ще се разпадне. След това ще я обелиме. Добре. А тя трябва ли да се бели? Това не е ли такова черво, което се яде или не? Ами, това е дебелото черво. Дебелото черво и по принцип е хубаво да се обели. Добре. Освен ако нали не си я правиме на яхния с нещо, то тогава вече може да се готви. Юмечни, да. Да, но по друг начин. Виж сега колко хубаво си говорим с тебе, светлето готви. Много добре, да, нали? И така. Много ми се получава така. Добре? Действайте си ли? Днеска бяха много изненадани, нали? Аз не се бях интересувал за Иванов ден какво се готви точно. Но понеже трябва да сме тематични, като проверихме, излезнаха точно тези неща. Да. Кисело зеле с кървавица, жито, и нали, месо. Нетипично за този сезон да се готви което... подобно нещо. Е много интересно. Ето да включим. Това време на годината хората си имат направени кървавица, кисело зеле, така да, че прави. Нормално и това да се готви. Добре. Като кървавицата... Това за пасиране на зелето ви, не му ли трябва още време? Ами, не, ние си го готвим, да, ние си го готвим от преди това. Не, бе, само да поне тук кабелите, да не е толкова удобно. А това масло къде е? При месото ли го сложи, че не видях? И при зелето, и при маслото. И при житото ще има масло. На всяко ще има масло. Маслен ден, така да се каже. Сложим малко чили на зелето, аз обичам. Не служи и аз обичам, да. Отдавна не сме. Няма нищо. Който не обича люто да не слага, но може да сложи. Аз обичам също червен пипер на кисело зеле, така че в случая чили, за да ми е леко лютичко. Така. Задушаваме си го. Уверявам ви, че тук мирише много приятно. След ли това, какво или не трябва да питам така да ви... Не, това е от жилета, значи не ти обязвам. Къде си, приятел? Да, защото нормално правите така. Да. Света, ви ще имаме си компания. Компанията изяда една бисквита, сега ще изяде и тук нещата. Да. Айде почерпи го, айде почерпи го. Браво, бе! Седни ти пък и го... Така. Вижте, той почна да се пласа. Да продължаваме сега с нещата, които имаме да направим. Аз ще изсипам зелето вече. Добре. Почна да го пасирам. Тук. Сме, колко мекичко и вкусничко изглежда. Ти всъщност само го запечаташ, а после във фурна ли ще го слагаме? Не, свинското бонфиле може и само така си го доготвиме на умерен. Да. Огън? Важното е само да гледаме. Виждаме го, да, средата. Покажи хубаво да го види камерата, защото е много хубаво. От всякъде равномерно да се изпече, от средата може ли да остане малко розово или при свинското не е много желателно? Не, точно при него е по-хубаво да остане, защото иначе става много сухо, после не е. Ще сменим позициите. Сменете си позициите и действайте, защото не си мислите, че имате прекалено много време. Така ли? Еми да. Аз си мислих, че днес ще ги приключим с нас. Да, да, мислиш ти, но не. Еми Иван от мене. Не, никакви такива. И да си се пържа. Аз имам много, много важен имен. Филмови награди се раздаваха тук. Неща интересни има, любопитни около това събитие. Не, точно тук така днешния ден. Да готвим само. Така, и след като житото сме го намаслили много, правим какво, Светле? Го слагаме с малко масло, само ще го сготвим. Добре.
Да го сготвим подправка някаква. Слагаме лимон на житото. Само сол ще му добавим. Само сол. Да. Предварително само ще ти кажа за житото, че на... преди да почне да се вари на сух тиган с малко масло. Кое? Житото сме го запечатили, защото по-добре си пуска ароматите и по-виж колко ни е ароматно сега житото. Виждам, за готови сме с това пире, стига, дай ни, щом до утре ще пасираме и няма да чуя нищо, какво ми говорите. Сега хората си го пасират, ако трябва по-добре. Добре. Но ти го пасира много добре. Ние сме взели тихия пасатор днес. Тихия пасатор. Добре, айде, не беше много шумно, ама въпреки. Еми да, виж, наистина сме го взели тихия пасатор. Значи, задушихме свинското филе на тиган, сложихме кървавицата, слагаме масълце, разбира се, изобилно. Да, трябва да има много масло. Кисело зеле с кимьон, което и малко чили, което пасирахме и стана на пюре. Задушавано е дълго време. Сега прясното зеле, Дани, на такива едри парчета. Да, на едри парчета. Малко морковчета. Добре. При кървавица. Да, но това прясно зеле му трябват около 4-5 минути, за да се сготви по този начин, като се ползват отново само външната част на листата на зелката. Само зелената част. Така, на Иванов ден се оказва, че това се прави. Свинско месо, кървавица с жито и с кисело зеле. Тук е един интересен поглед към тази рецепта. Традиционна, защото киселото зеле го пасирахме на пюре, казахме, че има кимьон, светлето задушава сварено жито с малко сол в масълце и Дани пък прясно зеле с кървавица. И сега почваме да си плейтваме. Да. Айде за мили кош. Само да ви кажа, че след малко... След колко малко? Ще тънем в авалонски магни. Така ми дойде някак си, не знам защо. Няма да ви казвам какво, но цялото ни студио ще е в мъгла. Едни чудеса ще има тук, да. Само като ви кажа, че ще идва корпуса за бързо гърмене, може леко да се оплашите. Защото като казвам мъгли, това означава и пушеци в техния случай. Колко умериш? Аз сещам киселото зеле и кървавицата и ми стига. Да, така, сега подреждаме този път от другата страна. Нещата гледайте как. Това, вярва ви си или не, е кисело зеле. Пасирано, ей тези розички. Ей, брей, брей, брей. Така, давайте, защото ще трябва да видим реклама и няма да видя рецептата и мислете му после. Това е прясното зеленце. Това е прясното зеленце, което може да видиш как омекна. Ме и то мирише приятно. То не мирише на зеле, то мирише на кървавица. Всъщност, да. Защото е прясно и не е ферментирало, няма миризмата на зеле. Това е житото сега. Гледай, гледай. Какви чудеси. Това тя светлото сложи доста кървавица, ама аз ще сложи някакво парчето, другата ще си изям. Къде сложи вие кървавица и месо не сте сложили въобще? Ето сега ще сложим. Добре. И? Светле и месцето тяло ли ще го сложим? Да. Добре. Ето. Супер. Обелваме кървавицата. Нещата изглеждат доста добре. Не мога да не призная. Като за... Не знам как да обърна, обърни на където трябва да се обърне блюдото, но изглежда фантастично. Последно, Дашка, и пусна рекламата. Давай с соса, защото... Даваме и с сложна соса. Работа. И тая лъжичка за сос е фантастична. Браво на вас. Много добре се получиха нещата. Ми да. Гледай. Фантастично изглежда. Като за ресторан. Като за ресторан. Веднага след реклама, тук влиза корпуса за бързо гърмене и се надявам всички да оцелеем празника все пак.